Кардамомът, понякога изписвани като кардамон, е азиатска подправка от семейството на джинджифиловите растения. За разлика от другите братовчеди, при които се консумира основно корена, от кардамона се взима плода. То е многогодишно растение, достигащо височина между 1,80 и 3,6 метра. Родината на подправката е тропическата джунгла в Югозападна Индия. Днес се отглежда най-вече в Непал, Тайланд и Централна Америка. Кардамомът е познат още от древността. Стотици години преди Христа той бил използван в Индия и Китай, най-вече като част от традиционни китайски и аювердически лекарства. И в двете култури е прилаган при проблеми с храносмилането, заболяванията на кръвта, дихателните пътища и алергии, за пречистване на организма и по-добър тонус. В древното индуско учение Айоверда кардамомът дава силата да избягваме конфликтите, да сме толеранти към неприятелните хора и да прощаваме обидите. В Европа попада с търговските кервани от изтока към Древна Гърция и Рим и по-късно благодарение на кръстоносците. Споменава се в трудовете на Хипократ, бил е прилаган и от бидуините. Смятало се е, че ако гостите бъдат почерпени с кафе с кардамом, това е белег за голямо уважение. Миналото се използва за ароматизиране на кафе в Близки изток, а в Иран е бил добавен и към чая. 60% от световното производство на кардамон се изнася за арабските страни. Добавя се в билковите чайове от Индия, в ликьорите, приготвени от бенедиктинските монаси, в шведската горчивка, която цери грипа, в билкови смеси за стимулация на имунитета, в таблетки за храносмиване и отвари за отслабване. Доказано е, че кардамомовите зранца са богати на калий, калци, желязо, цинк, фосфор, манган, натрий и магнези, етерични масла, витамин С и витамини от групата Б. Плодовете на кардамома представляват сламено-жълти до зелени шушулки, дълги до 2 см и широки 6 мм. Те са закръглени, вътре са разделени на три и имат дръжчици. Във всеки един от дяловете им се намират два реда червеникави или по-тъмни ръбести, 6 до 8 семенца, които имат особено благоуханен аромат и приятен вкус. Той е леко лютив и по нашите ширини се използва предимно в коледните сладкиши в комбинация с канела, карамфил и джинджифил. Задължителна част е от азиатските къри смеси които, както знаем, не са една единствена подправка, бленд от няколко различни с безброй вариации. В природната медицина кардамомът и днес има широко приложение. Влага се в медикаменти за лечение на инфекции на гърлото. Силните му антибактериални и противовъзпалителни свойства помагат при лечението на инфекциозни болести, на белите дубове и туберкулоза. Има отхрачващо свойство, затова се препоръчва при простуди, бронхит и пневмонии. Чаят от кардамомови семенца облегчава болното гърло и кашлицата. Екстрактът от кардамон унищожава болестотворните стептококи и гъбички. Затова се препоръчва против инфекции в устната кухина. Някой смята, че е добра профилактика на кария сити, тъй като стимулира отделянето на слюнка. Тя спомага по естествен път да се отмиват частиците, които с времето се натрупват като плака по зъбите. Препоръчва се и при хронично главоболие и мигрена, тъй като облегчава болките и стимулира кръвообъщението учени следват своя ума да предпазва от заболявания на сърдечно-съдовата система. Играе роля против образуването на тромби. Биохимици са установили, че подправката възпрепятства слепването на тромбоцитите, като по този начин предпазва от стеснение и запушване на кръвоносните съдове. Помага и при високо кръвно. И не на последно място, семенцата действат и като афродизиак – според легендите, Клеопатра е посрещала Марк Антони с ароматни пръчици, съдържащи кардамон. Със същото приложение се споменава в приказките на Чехиразада. По традиция се хвърля в ритуалния огън на сватбените индуски церемонии, за да стимулира младата двойка. Древните лечители са препоръчвали подправката в комбинация с мляко и мед. Затова е имало негласна забрана за консумацията и сред монасите в Ватикана. В източните култури обаче и до днес се смята за натурална виагра. Така че, господа, когато ви предлагат корабики с тази подправка, не ги отказвайте. И за финал на първото предаване през 2016-та искам да ви честите новата година, скъпи приятели. Дано, тя ви донесе богата реколта, добри изкупни цени на продукцията и по-малко главоболия, причинени от времето, вредители и болести и държавната бюрокрация.